Младежки глас за вас! Добър ден в рубриката Младежки глас за вас. Сега казвам на Антоанета Николаева, секретар на движението, както и на две млади дами, които гостуват заедно с нея. Здравейте! Здравейте! Тони, да ни представиш в началото тези две момичета, членове на Младежки глас. Днес с нас са двама от членовете на Младежки глас. Това са Ивона Маринова и Реная Ахмедова. Те също са част от сдружението и са в ръководството на Клуб Култура, който функционира към самото сдружение. Днес те ще ви представят една от нашите предстоящи инициативи. Всъщност това е истинския повод те да ни гостуват. Една идея, която разбирам, че в момента се обсъжда. Нека да ни кажат. Може би Ренай ще ни каже. Да, НПО Кластър. Това е обединение на по-активните НПО-та в град Русе, с които сме партньори и ще работим с общи идеи и общи цели. Нищо по-конкретно, може би ти, Ивона, да допълниш? Нашата цел е по-активните хора да се слеем в едно, да имаме по-голяма сила, да се обединим, общи цели, да осъществим нови проекти. За какви НПО-та говорим? Предимно младежки или няма ограничения? По принцип няма ограничения. Разбира се, нашата целева група са все пак младежи до 29 годишна възраст. Затова ще акцентираме предимно на тези младежки организации, които са се доказали в един или друг аспект, имат история, имат вече реализирани инициативи, въпреки че, разбира се, в самия клъстър ще подадем ръка и на други организации, които не са младежки, т.е. нямаме ограничения по принцип. Казахме, че това е идея, но за да има една идея, аз съм сигурна, че вече сте направили необходимите проучвания на гласата на тези НПО-та. Успяхте ли да се свържете с тях? Да, планираме всъщност скоро да направим една неформална среща с представителите на другите НПО-та и да решим как и кога да реализираме своята идея. И те как реагират на тази идея? Те са за определено, но това, което ние ще изискаме от тях, за да се включат в тази идея, предварително да кандидатстват с своята история. Трябва да са доказали си които са направили нещо, а не формално съществуващи. Да. Всъщност Младежки глас са страшно много инициативи. Вие сте инкубатор на идеи, на инициативи и макар повода да ни гостувате днес е една такава идея, която предстои да се осъществи. Може би, Тони, сега е момента да попитам върху кое работите в момента. В момента това, което реализираме е продължението на инициативата Прочети и предай, която е на кампания на национално ниво. В момента чакаме нашия партньор да ни предостави рафтовете, които ще поставим на тези 5 места в града, за които споменахме по-рано. Желая успех и късмет. Аз се радвам, че млади хора се включват в такива инициативи, което означава, че наистина има смисъл да съществуват такива организации. Младежки глас за вас. Антоанета Николаева, а също така Ивона и Ренай в студиото на Радио Русе.